Какво се случва, ако сте страна, участник в гражданския процес, но не знаете какво следва? Това е една от най-честите причини хората да губят делата. Аз съм Станислав Йовков, адвокат от Пловдив, помагам на бизнеси и граждани при граждански и трудови спорове, изпълнителни дела и събиране на вземания. Най-общо гражданския процес започва с исковата молба. В нея се описват фактите, правното основание и какво се иска от съда. Представят се всички налични към момента доказателства и се заявяват доказателствените искания към съда. Съдът проверява дали исковата молба е редовна и ако е така, я изпраща на ответника, който от там насетне има право да подаде в указания срок писмен отговор. В този писмен отговор той излага своите виждания на нещата, съответните възражения срещу иска, насрещните си искания, доказателствата, с които той разполага и доказателствени искания, които иска да бъдат направени в процеса. Следва подготвително заседание, в него съдът определя спорните въпроси и посочва кой какво трябва да доказва в процеса. В съдебните заседания се събират доказателства, изслушват се страните, съответно техните законни представители или пълномощници. Изслушват се свидетели, експертизи и така нататък, когато такива са поискани и допуснати в процеса. Финализира се в устни състезания, след които съдът постановява решение, което в определени случаи подлежи на обжалване. Запомнете, добрата стратегия започва с познаване на процеса. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, коментирайте или последвайте за още. При нужда от съдействие можете да се свържете с мен.